Добър ден, чеда мои! Добър ден, да. Седнете, деца. Кажете ми, какво трябва да прави едно дете в училище? Да слуша даскала, да се труди и да чете. Право казваш. Без труд няма сполука. А кой се труди от дома? Майка, татко и ние помагаме. Чудесно. Днес с вас ще тръгнем по пътя към светът на буквите и ще се запознаем с една нова и много интересна буква. Буква Т, като труд, търпение и татковина. Търпение, защото постоянството е най-важно. И Т, като татковина, любовта към нашата родина, която пазим в сърцата си. Повторете след мен Т. А сега кажете думи, които започват с буквата Т. Мими. Творец. Чудесно. Теди. Търговец. Браво. Максим. Браво. Зара. Традиция. Браво. Симона. Чудесно. И Лили. Талант. Браво на вас. Днес с вас се запознахме с буква Т. Сега, буквата се изписва с една права черта, като човек, който стои гордо и не се предава. А отгоре имаме покрив, който го пази. Нека да видим. А сега опитайте и вие. Напишете буквата в пясъчник. Така. Радвам се, че вашите букви са подредени и ясни. Показахте старание, но най-много се справиха Зара и Лили. Затова ще изпиша техните имена на червената дъска. Чеда мои, казахме, че буквата е като труд, търпение и татковина. Нека да поговорим за тези думи. Кой може да каже какво е труд? Мими? Да работиш учително. Точно така. Без труд няма сполука. Кой може да каже какво е търпение? Търпение да не се отказваш, когато е трудно. Точно така. Вие всички учите буквички. Буквите се учат постепенно. Точно по този начин вие ще станете грамотни. А какво ще стане, ако ние се отказваме, когато ни е трудно? Максим? Няма нищо да учи. Точно тъй. Няма да научим нищо. Какво можем да кажем за думата татковина? Какво е татковина? Теди? Нашата България, където сме се родили. Точно тъй. Татковината е мястото, на което сме родени, езикът, който говорим и песните, които пеем. А как можем да покажем, че обичаме България? Да, Зара? Да се учим, да работим и да помагаме на хората. Точно така. Да се учим, да помагаме и да работим. По този начин ние ще се справим. Да припомним коя буква научихме днес. Кой може да каже? Лили? Новата буква е Т. Точно така. Нашата нова буква е Т, като труд, търпение и татковина. Сега нека да повторим. Т като труд, търпение и татковина. Т като труд, търпение и татковина. Добре, деца, запомнете. Буквите са пътят към знанието. Учете се усърдно, защото знанието е светлината, която ще прогони мрака. Вървете напред с Божията помощ.